Ма разбира се, виж, че има телка красива. Половината играчки. Половината играчки. Да, не знам, Огито пита дали дядо Коледа е дошъл при вас вече или не още. Не още. По-късно. Малко по-късно, защото са с няколко часа назад. Той сега бърза селените с шената. При нас дойде много подарък. Сега прилета Той първо е бил при вас, после при нас ще дойде. Изсипа си чувала. Да, и след полюса минава през Европа, Африка и тогава минава към Америка. Чули? Първо през нас се минава, после за към тях през океана. Да, през океана лети и отива при тях. Как си смъкна играчката? Май цели и друга да смъкне. Ама се опитва да я закачи май обратно. Или да смъкне охата, но от двете. Да, пазите охата, че ако е Огито, сигурно сега ще да е долу. Ама те има... Тя отдолу има стабилна стойка, тая зелената и се пълни с вода. Колко е то тежко, стабилна? тежко. Ние взехме една охама на терасата на такова В Саксия? в Саксия и ще я засадим на пролет навънка отпред пред блока. Защото първата беше такава и не се хвана. Аз не знам, ще я пробваме, пък ще видим на пролет как ще. Колко е голяма вашата? Не е много